че синята отбрана се справи по най-добрия начин. Али Умфа открива в 26-та минута. Тук Левски можеше да избегне неприятностите, ако защитата в синьо бе действала по-експедитивно и беше изчистила топката. Това не се случи. От подобна дистанция Али Умфа нямаше нужда от втора покана, за да порази пазената от Николай Михайлов врата. На Кокула в наказателното поле. Тома Дъске. 6 секунди имаше Тома Дъске, в които просто можеше да изчисти топката без да се колебае, толкова много. Това не се случи, а оттам насетне. Неприятностите за сините продължиха. Стив Фуртадо тук пък ще се запише с асистенция в днешния ден. Не последва съдийски сигнал. Сега Берое е на ход. Гаюс Макота в наказателното поле. Стив Фуртадо. Ето, че Берое все пак успява да реализира второ попадение и за втори път в срещата Берое успява да излезе напред в резултата. 60-та минута на матча, 2-1 за Берое, голмайстор отново Али Умфа. Второ попадение за Али Умфа в днешния двубой. Гледаме още веднъж пък как се развиха действията Гаюс Макота с хубави индивидуални действия от дясно. Стив Фуртадо нямаше възможност да шутира и вместо това с левия крак предпочете да комбинира със свой съотборник. По много добър начин Стив Фуртадо намери Али Умфа. Дори се подхлъзна съвсем леко в момента, в който правеше подаването Стив Фуртадо. Това обаче не попречи то да е добре премерено, добре преценено и да може Али Умфа с едно докосване да прати топката във вратата на Николай Михайлов, всъщност с две докосвания, моля да ме извините.